Ще дариш ли с мен? Българското национално радио ви кани на два грандиозни концерта по случай 30 годишния юбилей на група Остава. Здравейте, аз съм Свилен. На 20 септември в Античен театър Пловдив и 7 октомври в зала 1 на НДК ще представим най-доброто от музикалната история на група Остава. Очакваме ви! Билети в мрежата на Ивентим. Съорганизатор Българско национално радио в подкрепа на стойностната българска музика.